Няма. реално нещата се случват така, Така е. да се случват. Абсолютно. И има един такъв космически синхрон, който хората не го разбират. Това е живота, неговия танц, който постоянно е просто някой път крачка напред, като валса. Но казва, че когато вибрациите съвпадат, всъщност ти попадаш на хората, когато Така е, да. Когато вдигнеш достатъчно вибрациите, тогава вече почват магнитите, с които си по-сходен, да се привличате. Нормално, да. Това е. Затова сме дошли чак от Варна. Абсолютно, да. Силни сте. Казвам ви го така. Спрях да идвам, почнахте да идвате. Позволява се да се пошегувам. Ивайла Станимирова Колева. Хайде на това русомит. Няма ли никой да разпочаства? Честито. Благодаря. Преди всичко искам да ти благодаря на тебе, защото това е страхотен труд и много време, което ти си положил за нас, незнаещите. Да ни помогнеш наистина да тръгнем по един много хубав път, за който всички, доколкото разбирам, дълго време са търсили и най-накрая сме били готови да те срещнем. Да, вариант. Така че много благодаря. Благодаря ти и аз за И това да е само началото за нас.